Здрасти, аз съм Диди и нямам търпение за това видео. А това е Хикен Шникен! От заглавието на видеото най-вероятно можете да досетите за какво е видеото и все пак в края на годината човек си дава ръвно сметка какво е направил, какво не е направил, какво е искал да направи и ей такива неща. Чакате голяма част от живота на хората, затова е редно да отделиме цяло видео и цяло за нея. Имаме много работа пред нас, както всеки път, затова нека да не си губим повече времето и да даваме по същество. Така че ето това е видеото за какво ме научи чалгата през 2015 година. Грена ме научи, че когато един мъж докосне една жена, тя е много вероятно да се превърне в пантера. Също и че когато прекараш цяло лято на стара каравана, безсънието и разсъдеността се приемат за нещо много хубаво. Друго, което Грена ме научи тази година е, че е окей да си в агресивна връзка с някой, който да те бие. И да се байкаш после на погребението му. Всякът се замисля, Грена е доста объркана. И обърква мен. През това тази година ме научи, че за 100 000 лева човек може да има интерес към гъмов. И дори да го държи за ръката. Е, това е вече недопустимо, какво учиме децата? Еми, какво ще кажеш старейшините? Хики ме научи, че е много опасен и властен човек на света. Сега ще изборя имената на песните му от тази година. Първо е бил Душа, която е направила бум. И останал блокиран, станал е железен, извикал е джале-джале, за да бъде степили с никой. На мен това ми се звучи доста крайно. Мисля, че някой трябва да поговори с него за световните атентати. Аз само казвам. Гали ме научи, че може да използваш тото фишове като самолети билети до Париж. Също и че всички богати хора имат куп народ в тях, които хвърлят пари във въздуха. Ивана не ме научи на нищо ново, защото винаги съм знаел, че тя може да ти вземе всичките пари. Също научих тази година, че с Ивана шега не бива, защото всичките и нейни балади, които тя пее за майката, мога най-сериозно да се разрева и да се скрия в някоя друга. Майка! Цветелина Янва ме научи, че микса между рапа и чалгата не винаги е добра идея. Цветелина Янва ме научи, че обноските са много важни, а именно, че с пълността не може да се говори. Особено когато тази уста е пълна с лъжи. Емилия ме научи, че когато се чувстваш самотен, достатъчно е да отидеш пред някой човек и започнеш да му крещиш в лицето ето ме. Емилия, ние те виждаме, просто те игнорираме. И най-накрая в списъка Андрея ме научи на нещо доста практично. А именно, че когато не ти се разбира какво говориш, достатъчно е да си вееш косата наляво надясно и хората няма да забележат. Шеки муви, шеки, шеки, шеки муви, шеки! Това бяха 10 неща, които чалгата ме научи тази година. Ако искате, може да ми напишете долу в коментарите какво вас ви е научила чалгата тази година. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да споделите и да си купите денис, ако искате. Аз съм Диди, това беше Хикен Шникен.